Здравейте, приятели, значи проблема ми е следния. Нали, това е 3D Studio Max. Ето виждате. И имам следния шибан проблем. Когато селектирам един полигон, че ето първо на този полигон го селектирам, и когато трябва да движа нагоре или надолу, по оста Z, то не се движи нагоре или надолу, ами се движи по самия Edge. Без да имам никаква представа защо става така. Ето сега ще ви го зумна малко. Ето го малко по-така. Ето го същия проблем. Нагоре и на. Ето. Следователно това е така. А това е така. Което се движи мега странно, сами виждате. Почва по едното и свършва там, където е била точката и преди. Просто си нямаме представа какво става. Това нещо става съвсем случайно. От едното нищо. И си нямам никаква представа защо става така. Ако някой може да ме отговори, не съм натискал нищо, не съм правил бързи бутони. Просто както си работиш както трябва и просто изчезна. Това е. Прецака се е така. Рестартирах програмата, рестартирах компютъра. Отворих нов файл и мерчнах файла. И въпреки всичко, простотията се оставя. Ако някой може да ми помогне, ще бъда много благодарен.